Здрасти, Маги! Здравейте, македонци! Как започна деня ти? Разкошно. Последното нещо, което сготви? Което съм сготвила, аз се намирам в Габрово, ние нямаме печка, не се готви. Опиши си с 3 думи. С 3 думи. Без напрежонка, синеока и клющава. А какво би променила в себе си? Не е за камерата, но искам да бъда малко повече. С какво искаш да запомня? Ами с тази енергия, която имам. А така, ако не беше актриса, каква щеше да бъдеш? Багеристка. А кажи ми актьора, с когото би заснела любовна сцена? Или актьорите? Нещо... Няма да отговоря на този въпрос. В смисъл да дойде сцената, пък ще се заснемем. Да, импровизация. Ако може да опишеш живота си с песен, заглавието какво би било? Заглавие на песен, да. Моят живот. Да. Тази песен още не съществува, но ще я напишеме. Без напрежонка. Без напрежонка. Песента, която често си припяваш под душа. В момента си припявам турски текст. Ако би имала супер сила, каква би била тя? Супер сила. Не знам, може би да имам някой друг мускул, да мога да... Супер сила. Така. А какъв талант би искала да притежаваш? Талант? Да. Да мога да си затварям устата по-често, защото много приказвам. Любим супергерой? Супергерой? Бел от Красавицата из вяра. Филм, който би гледала отново и отново? Бел от Красавицата из вяра. Кое е това нещо, което направи по време на карантината, което отлагаш от много време? Много мразя да мия прозорци, но измих всички прозорци в къщи, на вилата и по комшиите. Браво! Какво те вдъхновява? Вдъхновяват ме малките деца и много възрастните хора. А какво те ядосва? Ядосва ме безкрайно много лъжата. Не понасям хора, които лъжат и не си държат на думата и мога да те сгъба. Просто е така, казано, наказано. И мене. Ако би имала власт, какво би променила? Ако имах власт, щях да накарам, ако говорим властта за България, наистина да се спазват законите и да има принципност в действията и нещата. 3 неща, без които не тръгваш на път. Колата ми, пари и телефон. Как се вижда след 5 години? С близнаци, момчета, да реват зад вратата, аз да крещя от другата страна и да съм... Нещо за край да кажеш на хората. Хора, отделете вечерта си, ходете в този храм, наречен театър, забавлявайте се, защото живата игра си е жива игра и тя е веднъж само за вас. Благодаря ти, Маги. Хубав ден. Бай!